Искаш ли да си успешен интериорен дизайнер? Давам ти трите основни неща, в които трябва да инвестираш. Първо, образование. И не говоря само за академично такова и за дипломи. Гледай много интериори, анализирай интериори, учи осветление, материали, детайли и строителство. Ако не можеш да заспиш, защото си мислиш за фугата между два материала, на прав път си. Добър дизайнер се става тогава, когато започнеш да виждаш дизайн навсякъде. Дори там, където другите виждат просто празно пространство. Второ, научи се да смяташ. Колкото и красиви интериори да правиш, ако не можеш да ги остойностиш, няма да си ефективен. Още повече, ако не работиш на заплата в дадено студио, а си фриленсър или имаш собствена фирма, тогава направо запиши един курс по счетоводство и икономика. Ако не можеш адекватно да смяташ приходи, разходи, печалба, време, то много скоро ще установиш, че работиш супер много и печелиш точно нищо. Трето, запиши курс по психология или медиация, или и двете. Защото със сигурност ще се оказваш в положения между клиент, който иска минимализъм, съпруга, която иска класическа визия, майстор, който казва, че няма как да стане, и доставчик, който ти казва, че ще стане другия вторник. Много често работата на дизайнера е 30% дизайн и 70% дипломатически отношения. Ако успееш накрая всички да си тръгнат доволни, това също е професионално умение. Последвай ме за още. Аз съм Елина от Studio One.